за представянето си на български. Няма с кой да разиграя диалог, но мога да се представя. Казвам се Илияна Гаделева, живея в Пловдив, актриса съм, занимавам се с кукловодство, както и с хореография. Мога да бъда много драматична. Мога да бъда и забавна. Диалог водя най-често със себе си, размишлявам и се чудя кой път е най-добър да хване човек, след като се занимава с изкуство. Все още не съм открила отговор на този въпрос, но вярвам, че един ден и това ще стане. Обичам да говоря със себе си, диалогична форма, поне съм сигурна, че разговарям с някой интелигентен човек, човек на моето ниво и съм щастлива за което. Благодаря за вниманието. Извинявам се, че нямам подготвен диалог, но няма как. Благодаря и до нови срещи!